Какво става, някакси добре дошли в каналът на Сетаплан? Днес ще разгледаме продукти от марка, която до сега не сме ви показвали, или поне аз нямам спомен. Разглеждали ли сме Glovios между другото? Май до сега не сме. Не. Да, затова пак обаче те ни писаха и ни казаха, харесайте си някакви работи. Аз си харесах някакви работи, те ни казаха, ми това го нямаме налично. Затова имаме нещата, които в момента съм извалил на масата. Нямах никаква идея какво ще ми изпратят. И защо подявалите всеки, когато решава да ми прати нещо, като Mystery Box, решава да ми изпрати нещо розово? Не че съм някакъв хомофоб или нещо, ама брат, розова клавиатура, преди това беше цял розов сет на Logitech, какво става, мане? Нещо искате да ми кажете, ми сестра. Но, идеята е, че наистина не знам защо сме изпратили нито две клавиатури, нито numpad. Защо numpad? Но, с вас днес ще ги анбокснем, ще се направим, че аз не съм ги отварял до сега. За да можем, съответно, да видим с какво пристига, че направя някакви тестове и мини ревю, овървю. И ще преценим дали се заслужава. Да, защото някои работи тук разбрах, че са много скъпи. И очудващо най-скъпото нещо на масата не е голямата клавиатура. Завършиха на един нов компютър и инсталацията на Windows и сега ще дадем ключ към черешката на тортата. В описанието ще намериш линк към CDQ Offer, където можеш да купиш Windows 11 с огромна отстъпка. И с нашия промокод SET25 получаваш допълнително 25% отстъпка от вече намалената цена. След което само остана да активираш твоя Windows и компютъра да приключи своята трансформация. С код SET25 също получаваш 25% отстъпка от Windows 10 и от офис пакетите в сайта на CDK Offer. Линкове към всичките ни партньори ще намериш долу в описанието. Започваме с малката клавиатура, която е бяла и която всъщност бих ползвал. Защото розовата, нищо нали, против розовото, обаче няма да ми пасне на сетъпа. Гледай какво става, човек. Това е много странно стикерче. Също така получаваме щипка за вадене на... Това мисля, че е щипка за вадене на свичове. Ако не се лъжа, свичове. Да. Българският ми е силен. По принцип има и кабел, но съм го извадил, съм го вързал и ще го покажа най-вероятно на бюро. Получаваме допълнителен keycap, escape, защото копчето на клавиатурата е с нагоре с логото. И получаваме щипка за вадене на... Всъщност, може би това е за свичове, а това другото е за кейкапове, нямам представа, ще разберем след малко, но доколкото знам, свичовете в тази клавиатура са hot swappable, което означава, теоретично, че можете да ги сменяте. Сега това дали ще се чуи? Чуваш ли лубрикант? Добре. Да, тия свичове са прелубнати, всъщност нямам никаква идея с кои свичове на Glovios идва тази клавиатура, но сега ще видим. White with transparent leggings. Кво? Това свичовете ли са, капачките ли са, къде пише какви са свичовете? Я ева да видя. А, Glovios Fox Linear. Аха! Гледайте за какво става въпрос. Някакви техни са, да, техни са. Между другото, техните случаи, доколкото знам, не са лоши. Така. Pre-looped Glovios Fox Linear Switches. Това са линейни, значи на теб може би ще харесат. Transparent Legends. For backlit keyboard. Legends. Кой е Legends? Нямам идея. Добре, мисля, че наистина вече приключихме с кутията. Това е 65% клавиатура. Ние не сме фенове на 65% клавиатури, защото за разлика от другите, нямаме една пат, всичките бутони тук са сгъчкани, скандално много. Но, да котки, погледнем... Котките правят ремонтите. Да, котките правят ремонт, не се представяте. Да видим всъщност за какво става въпрос. Така, може би това е било за кейкаповете, нямам идея. Това не са... Хилео, платения актьор. Това са, доколкото знам, PBT. Капачки, защото са с така грапава текстура, т.е. от скъпото, брат! От скъпото, няма видя колко стоя тази клавиатура, ще видите някъде на екрана, когато съответно монтирам това видео. Но по-интересното е... Сега как се вади Switch? Валил ли се Switch някога, защото аз май не знам. Добре, виждаме, че са червени. Не? Това не знам дали вече има някакво значение, защото на всички брандове са различни. Но... Аха! Гледайте коста, брат, мамка му! Имам чувство, че ще щупа нещо. Не съм фен на този вид кастомизации на клавиатури. Опа! Ако е за смяна на счупен свич, добре. Но там нататък...
Това всъщност е платка, която не пипай. Така, това е червеният Switch. Не го пише Glorious. Самия Switch, между другото, наистина се усеща, сигурно има смазка вътре. Сигурно някакъв плюк. Много добре. И е такъв мега... Добре, това не е тихичко. Усеща се много мазно. Чува се мокро. Чува се мокро, да. Жвака. Мазна. Ужас. А, не, мазна, моля се, стига. Така, това, доколкото виждам, са два пина. Нали така? Не знам дали трябва са повече. Трябва са два, да? Да, нали, защото то реално е копче. In и out. In и out, това е. In и out, да. Няма какво да е повече. Добре, какво искаш сега? Ето, стикер, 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 стикер. Тя много обича такива неща, особено като се залепат някъде. Добре, поне беше на някъде. Но, това е много добре. Чай да го върна сега, без да го щупя, ако мога. Това го... Това тежи мамка му пък, изглежда като най-лекото нещо от всички. Ще го видим след малко. Та! Получавате допълнително копче, получавате Type-C плетен кабел. Тая клавиатура е само жична. Може да си купите автомаркет кабели. Получавате съответно кръчета за повдигане, които на къв градус повдигат. Смисля, че са 7 градуса, ако не са лъжи, но клавиатурата така или иначе, между другото, в профила е доста повдигната. Тежка ли? Ами... Алуминиево? Да, между другото, тоя целият горен щит е алуминиев. И е, мисля, че CNC алуминиев. В смисъл, изрязане, не е просто някаква планка, която са лепнали там. Доста хай quality се усеща, тежка и тежиста на място, може да убиш някой с нея. Това е доста плътно. Не знам дали ще намеря някъде имаше разбивка на тая клавиатура, но все пак това е част от къстъм клавиатурата, къстъм серията клавиатури на Glorious, като е GMMK2, мисля, че наскоро излезе или ще излиза трета версия, като това е предбилдната им клавиатура. Тоест тая клавиатура можете да си я купите и на части. Технически не знам защо бихте, освен ако не сте фен, но може да си я купите и на части. Цената на клавиатурата ще видите изписана на вашите екрани. Нещо, което много хора ги интересува е това. Тоест стабилизаторите на Space Bar-а. Аз нямам никаква идея какво трябва да е това. Но ето тези неща, които не мисля, че те са лубрикирани. Не съм много сигурен, но мисля, че самите стабилизатори не са с лубрикант. Сега казвам лубрикант, но то си е лубрикант. Искат стабилен Space хората. Да. Този е стабилен. Просто е малко... В смисъл, усеща се доста консистент. На здраве. Няма го този момент, в който натискате Space с лявата с левия си палец, той хлътва на едната страна. Не, усеща се доста файн. Ще ви покажа как свети на бюро, защото не искам да включвам към батерия. Но тая, която е само жична. Не е бежична, не знам дали има бежична версия. Ако има, оставям линк долу в описанието към магазина на Озон, в който можете да ги разгледате и да ги видите. Бялото, честно казано, с сивото изглежда доста добре. Ще видим как изглежда розовото, защото не скептичен съм, но това мисля, че е доста черна стандартна. Има, има черна, да. Има. Има черна клавиатура, която също изглежда много секси. Има гумирани крачета от долната страна, които са... По-корави са от тия на масата, със сигурност. Но IKEA не са Glorious. Така че, мисля, че това е доста приятен експириенс. Подсъках между другото малко оба лоша с нея, наистина се усеща доста добре и стрейфа, доколкото мога да стрейфам в игри, се усеща наистина доста смут. Приложението на Glorious също дава контрол над почти всичко, което приложение може да ви дава. Има и саппорт за third-party приложения, които, ако това на Glorious ви бачка и ви е достатъчно, не знам защо бихте се възползвали, аз лично не съм ги пробвал, но това на Glorious е доста адекватно, може да сменяте цветови ефекти, въпреки че тази клавиатура си има вградени цветови ефекти в нея, няма нужда да делите някакво приложение за да ползвате, което винаги е плюс за мен поне. Можете да правите и къстъм комбинации с клавиши, макрота и така нататък. Съответно, това се дублира и за следващата клавиатура, която вече наистина искам да отворя да видя защо подявалите е розово и дали е нещо супер спешъл. А, да, и идва с такова нещо, за да можеш когато не си ползвате клавиатурата, да не събира прохоляк и котките да не я настъпват. Най-вече котките да не настъпват. Това според мен е просто опаковка и никой няма да го ползва. Аз го ползвах, защото това животно най-вече много обича да стъпва върху копчета. Никакъв шанс, брат. Така,
Това е 96% клавиатура. Какво ще вече е 96% клавиатура? Ами сега ще ви. Не би ли трябвало да е full size? Това са същите случаи, ли ми е интересно? Линия. Да, пак трябва да е с червени случаи. Виж стрелките как са събрани, заради това е 96. Ясно, добре. А, да, защото няма хоум и тия други. Бе, има ги, има по-прибрана. Да. Или са сложени някакъв друг. Окей, файн. Тоест това е, ако искаш full size, но малко по-малка. Де, аз знам. Чудеца корен, мисля. Най-вероятно е така. Сега, тази не съм я пробвал в интерес на истината. Вай, брат. Това наистина е много розово. Пич, това е мега розово. Това е бебешко розово. Това е скандално розово, човек. Мен не мога да връща. И отдолу е малко по-ливаво. Да, отдолу е... Абе, какъв то барби кълър скин, бе, брат? Какво става? Така, сега ще ви покажа и кабела, с който идва. Да, отново се получаваме заваляне на свичове, някакви други работи, някаква картичка от Glorious, дето аз не знам за какво ми е. Тук имаме Quick Start Guide от долната страна, между другото, Update Firmware 5 Custom... Customized. Ага, ясно. Тоест, те ви агитират да си кустомизирате клавиатурата. Дори кабел е розов, by the way, и е с оранжева вътрешност. Това е много готин детайл. Но предполагам, че за... Това си е техника. Да, да. Предполагам, че за скъпа клавиатура, виждате на екраните си колко струва в момента, малко, не. А, си здравата оплетка, човек! От кога не сме виждали плетени кабели между другото? Това е около... Не знам, метър е малко. 80? Не. Толко 80 пича. Дебе ти от... Да, между другото, 1,80 и нещо е. И 80 е стандарт. Не знам, аз съм 1,87, значи може и да е 2 метра. Здрав кабел, може да удушите някой с него. Между другото, така както е разъбно, много добре се добавя за BDSM. Случайно. Това, като лейаут, между другото, доста... Е, брат. Това е 65. Майко, това тъжи повече. Чакай. Като ги сложите е така, реално за размера си, буквално имат разлика от 3 копчета. Буквално 3 копчета разлика, човек. Full size до 65%. Това... Всеки ден от седмицата бих предпочел full size, стига да не е розова. Отново зверски масивна клавиатура. Забравя да спомена, че на сайта на Glorious може да намерите и бъндали с кейкапове, с свичове. Та, така, това, тази не съм е ползвал въобще. Следователно, сега ще чуем как звучи нова. Малко по-стив, доста по-стегнати са и бутоните, защото другата съм я блъскал поне 2 седмици. И... Пак не звучи добре. Си идиот. Си идиот, брат. Избърса ли ако не? Глупак. Как може всеки път с тебе стават такива... Ти искаш... Чакай малко, е! Всеки път стават такива работи с тебе, всеки път! Затова искаш бяла. Знам защо... Кой решава да сложи оранжево копче на розова клавиатура? Това изглеждаше мега странно. Това има трейдмарк. Бати трейдмарка, брат. Но... Да, малко мириш на склад. Но, генерално... Много добре е. Perfectly fine. Да, смисъл, даже усеща се като доста high quality клавиатура. Кръчетите отново са бели, което не знам дали на някой осъди, че му го бъгва. Но, ох, тук имаме малък фал. Я? А, не. Беше закатрено. Да. Сейм шит. Солидна, тежка, масивна клавиатура. Много съм хепи. Само, че не виждам болчета.
Или те може би са по-скоро болчетата са от горната страна за гаските на случаите. Да, и тук има болчета. Тоест, ако ще кустомизирате тази клавиатура, искате да смените хаузинга, ще трябва да развиете, да махнете първо всички капачки, да махнете най-вероятно всички случаи и така да го заварите. Но така или иначе, това е процес, който някой от вас харесва, не знам защо. Да. Да. Нямам идея кой има време да се занимава. За кого си вземеш клавиатура готова, ами да, като може да идеш повече за нея готова? Да, технически да. Но добре, това харесваме, само да не беше розово. Може би ще раздадем в даден момент. Така че абонирайте се за канала, за да участвате в раздаването, което още не се знае дали ще се състои. Сега, това е Numpad. Numpad. За тези от вас, които искат да вземат малка и да доплатят, за да стане... Така, само че този Numpad, искам да познаеш колко струва. 120. Лева ли? Да. Колкото на клавиатурата? 300 и нещо. Не, клавиатурата между другото са на много добра оферта. Клавиатурите в момента мисля, че са под 300 лева в Озон. Еми, да, значи това е една трета клавиатура, една трета цената. Сигурен ли си? Ми, ти ще кажеш. Не. 278 лева. Той буквално струва колкото клавиатурата. Там копчетата с LCD-та ли са като на нещо като... Не. Stream Deck? Не. Мерси. Но са с по-хай quality switch-ове. Също има Bluetooth. Значи е безжично? Може и да е безжично, да. Има и с кабел, има и с Bluetooth. Защото преценили се, че не ти трябва донгъл за нампада. Безжичен нампад, като калкулатор. Ами да, само че това се дублира и като контрол дек. Има слайдър и има... Между другото слайдър е мега як. Аналогов контрол за... Аналогов? Просто... Където го оставиш, там се спира аудиото. Значи не е само... Не, има си и това. Но като натиснеш... Нали, волен уила, ти вади калкулатор. Това е някакъв фичър за теб. И човек много по-секси се усеща. Наистина това е доста по-хай quality. Това е мега линейно. Човек, това е... мръсен секс. Наистина е мръсен секс. Ами, да. Предното беше топ, ама това е... Не, това е next level. Това е next level. Сега дали се заслужава 280 лева? Ме изглежда... Някак си яко. Не изглежда като клавиатур, не изглежда като Numpad. Така, гледай сега. Не смисъл, че свети. Не знам колко добре са. Значи за това е скъп, защото е безжично. Е, това е. Това обяснявам много. Да, е, но остави това. Той е с Bluetooth, т.е. е wireless, нали има Bluetooth. И е изцяло алуминиев хаузинг. Да, да. Тоест горната част е алуминиева и хаузинга, тая тухла, ти не знам дали усети колко тежи това, защото е на половината на клавиатурата, човек. Да. Скандално не, тежко е. Да. Има защо да е скъпо. Дали е нужно на някой, не знам. По-скоро не. Но, тук, пичове, това просто това да го чуете. Да го усетят по-скоро. То е скандално. Това е мега смур. Просто е брутално яко, но не бих дал 300 лева за това. И ако искаш да го апгрейднеш, може да дадеш още пари, нали? Сега ще кажа да колко точно пари ще дадеш, ако искаш да го апгрейднеш, защото има, говорил са ни изпратили Numpad Batch в златно и... Batch? Да, и Rotary Knob, т.е. тая въртка тук, която да имаме бяла котка, да си ходя с белен Numpad. Не отваря на бъде. Това е... колко го отваря? Това е малко... Да, бе! Абе, брат! Нормално. Вратка. Ко искаш? Метална ли? Метална е, да. Така, колко струва вратката? 60 ли? Не, 20 ли. Много да е. Така. Да, чай да покажа първо и баджа, защото той... Това бач мен честно казано ме кефи. Нали, с логото на Glovio се изрязано, метален е... Да. Леко лъскав. Има какво да добави към дизайна. Не, това с кафе. Какъв е смисъл на бач да смениш? Откъде я знам? Така. Другия бач, който е златен. Защо не може да смени това?
Може. А, добре. А, може, то струва... И то струва 20. Е, това е добре. А, така, това е баджа, който... Просто купче. Но, но има нещо много satisfying в него. Ще ви покажа съвсем след малко. И другото е... Другото е Top Fan. Колко струва според тебе Top Fan? Това вече е 60. 110. Но... Тежи мега много, бе. А? Това тежеше мега много. Той е... Това е CNC алуминий пич. Това е... Някога е било цяло парче, което е изрязано на, на фреза. Разбираш ли? Скандално е. И е, нали, с прахово боидисване ми се строчи отгоре. Като цяло... Много лъкшери айтем е, но... Защо? Кои има избор на цветове? Има избор на цветове, е, да. Смисъл, за тази част мисля, че са само синьо, бяло и черно. За това има 9 различни цвята. За това има 3 различни цвята. В смисъл, има и други работи. Може да вземеш и плейт за свитчовете, който струва 80 кинта, ако искаш да е метален. Също така, за този ноб, за етва, това в момента пластмасово, особено тези, които си купуваш отделно, са метални, затова струва по 24 лева. От него също има 3 цвята. Та, всъщност, това е идеята на цялата тази къстъм серия. Гледай сега. Къде ми е комплектчето с отверките? Много яко тук всичко е на една ръка разстояние. Нека да вас трябва да почекам джетата. Така... Реално имате 4 болчета. Аз естествено първи път, като го разгубях, разгубих цялата клавиатура, за да... Ма не е това. Разгубих цялата клавиатура просто за да стигна до съществената част. Докато после се усетих, че няма смисъл. За съжаление, този хаузинг си е той. Смисъл, няма как да го смените. Или се взимате черния, или се взимате белия. Този е сив. Е, да, добре. Бел ли се води? Да, аз знам как, как се води. Изглежда ми бял. Нали, комбинация с бялата клавиатура. Нампад. Прощай. Така. Голям филм. Това аз поне... Оп! Не можах да го изваля преди няколко пъти с ръка. Но... Цялото това нещо са вали. И ето тази част съответно може да си я смените. Да е друг цвят. Не, не знам защо. Той така изглежда яко между другото, но... Но Cyberpunk. Индустрия. Да. Сега... Тук вземе този фрейм. И съответно ще трябва да му сложим тази маника. Това може да го хванеш на клоусъп обаче? Ще покажа за какво става въпрос. Само да се убедя как влиза, трябва да е ето така. Човек ли е какво става? То няма почти шаване вътре. Това ме е много макев. В смисъл, начинът по който тия пичове са решили да го изработят това цялото нещо, мога да си представя как някой е седял и е смятал толерансите на фрезата. И е мега скандално. В смисъл, наистина е впечатляващо, че просто някой е решил да седне и да го направи това нещо, защото е, нали, не е нещо живото застрашаващо, че да трябва да имаш толкова малки толеранси и така нататък. Но следващия момент пък е някакво маняшко. Защото това е наистина това е клавиатура за маняци. Това даже може да заглавя. Да, за ентусиасти. Затова ще го... Кой ще го вземе, ще го оцени. Еми да! И го взимаш, защото го оцени. Само че ако тия болчета бяха магнитни, много шах да ги обичам. Ако болчета бяха магнитни, не, по-скоро ако не бяха алуминия, шах да ги обичам. Но няма значение. Аз не съм си избирал нито Color Schema, нищо не съм си избирал тук, ама аз съответно видяхте, че имам розова клавиатура. Поради някаква причина. И това просто си пада, уп, е така, отгоре. Завъртаме го и то си пада като от тях си човек. Сега остава само да го завием обратно и да наредим абсолютно всичко отгоре както си беше.
Наистина малко ще ме бъгва, че е това, тая джиджавка тук за слайдера не е... Друг цвят. Да, че не е златна, примерно, но сега, да знам, може би трябваше да даме 20 лева, за да се взема златната. Защо обаче... Нали, много абсурдно звучи за нещо е таковка, да дадете 20 кинта. Да сме дали за какво да ми. Да, ама това сме ние. Нали, повечето хора, сега някой ще каже, как клавиатура за не знам си какво... Е, наскоро имаш един коментар, как ще вземеш клавиатура за 6 лева? Пича, аз работя по 16 часа на тази клавиатура, как няма да се взема клавиатура за 600 лева? Не е за всеки, да. Просто ако го ползваш... Не казваме, че си струва, казваме, че е за някой, който ще го оцени. Да, примерно, как ще вземеш кола за милиони нещо? Как ще вземеш Макларан? Как ще вземеш BMW? Как ще вземеш Мерцедес? Тя бочата обаче много бега. Защо? Как е ясно с пари? Да, бе, то това, нали... Защо? Така. Това сега как... Така. Оп! Не мога оцеля. Опа! Ме някакъв ретро вайб. Да. И на мен това не беше първото, колкото някаква ретро гейминг конзола. Много секси. Ако имаше в ментово, между другото, това ще изглежда много добре. Да е като бимо. Също между другото получавате и такива... Олау. Добре, тази трубичка не трябваше да се отваря така, но няма значение. Това са някакви уплътнения за вътрешната части, които вече стана на гъс. А, не, те си нарязани. What? Това са... О, не, шит, това са допълнителни такива за като крачета. Ха, много интересно. Да, ако случайно ветрят. Не знам защо, но има. Но да, това беше общо взето маняци. Нашето представяне на Glorious. Отново през софтуера, тук мога контролирате зверски много неща. RGB, MRGB, всякакви работи. Чай ти ги да тук да ги снимаш после да не се занимавам, защото съм мързелив гъс. И... Ликоста. Естетика! Розовото до синьото просто пръска панела. Това е комбинация, която всеки трябва да има. Според мен. Да, какво мислите ви обаче? Ползвали сте случайно в даден момент от живота си клавиатура на Glorious? Знам, че мишките им са доста популярни в България, доста хора ги ползваха по едно време, когато супер леките мишки станаха на мода. Но, за клавиатурите като че ли не сме виждали толкова много неща. Ето сега Клео ще ви обясня за какво става въпрос. Но... Мен ми харесват, като кажа честно. Да, като quality съм мръсен топ. Значи аз съм с конкурентна за 5-6 лия и пластмасов шит. И да. Вече умря половината. О, oh, вау. Wow. Скрова умира и двата скрова, които имаш на нея, умреха. И вече за смяна. Това е поведе друга причина, но ще кажа после. Но да, говорил си просто... Това, което се усеща, дори само като извадиш от кутията, е качество. Защото за тия пари, да, наистина клавиатурите не са ефтини, но не бих казал и, че са супер хай левел и хай бъджет клавиатури, като примерно... Asus, как се кажеш, това не се усеща като под 300, това се усеща като над 300. Да, това се усеща като над 300, но имам преди, че не струва 600 лева. Особено това е кое. Еми, да, не тия клавиатури наистина са под такова. Ето сега ще какви са им цените? Не има разлика, това беше, това е добро, това е 90%, това е 100% добро. Значи, това има в описанието. Да, то линк така ли ще има в описанието. Мога да кликнете, за да разгледате и другите неща на Glorious, които са налични в България, защото това примерно мисля, че го няма в България. И се взима от сайта. Ясно защо. Да, това се взима от сайта директно. Защото... Има доставка, видях, че в лева цената. Да. Има си доставка, има си всичко. Значи, това фул сайз ли? Човек, тя фул сайз клавиатурата в момента е на 230 лева. What? Брат, ти лъпис. Това е бялото, но няма значение. Смисъл, има и розов, има и бяло, има и черен. 230 лева, маняк. Не, розовата е изчерпана. Еми, ако някой иска розова клавиатура, може да ми пише или да ми звъне. Но това е... Ти лъпи ли са? Да. Това само материали са. Брат, намалена е в момента на 230 лева. Еми...
това видео трябва да го пускам максимално да бъде, защото офертата мога да свърши. Ети, нормален е. Нямаме никаква връзка с сезон, не правим никакви пари от това дали ще си купите клавиатури или не. Не интересува, тия клавиатури са ни изпратени директно от Glovios, така че който иска, може да се възползва от намалението, който не иска, спасяйте сама някак. Да, друг да вземете. Няма значение къде това най-ефтино. Ако намерите по-ефтино, супер. Но дори за 230 лева, брат, ти нормален е. Това се дублира като тухла. Боинг. Аз малко се хайпнах за това. Човек, ти представяш си едно време, какви клавиатури ползвахме? 500, 600, 700 лек, пич! И следващия момент изкача Glovios с ей това, брат, те сигурно ще е още по-ефтино. Нали, за повечето хора 65% клавиатури не е повече от достатъчно. И ти си такъв, вай, мега яката оферта. Така че, да, линк в описанието, ако това видео ви харесало, лайк, сабскрайб, майни работи, глупости, пишете коментари, спасяйте. Аз бях Ван, като цвета плани, ще се видим в следващото видео. Ай, чао! Знаеш как знаеш дали клавиатура е хубава, защото тя е клавиатура. Като я отвориш и я натиснеш три пъти и си кажеш, това е. Това към клавиатурата ли беше или генерално да работи за няколко неща едновременно? Като го отвориш. Ай, си хвай. Аааа, ужас! Не, ставам, тръгвам се, това беше. Това беше. Гаси!